В днешно време доста хора, които са влизали за известен период в зала или са смъкнали 5-10 кг, решават да започнат да се занимават професионално, а именно да изкарват пари от това, да работят с хора и се провъзгласяват сами за треньори. Реално те треньори ли са? Имат ли нужните качества за това? Всеки ли може да стане треньор? Може да станеш инструктор без много усилия, но с много усилия може да станеш треньор. Кога и как разбираш, че си станал треньор? Изобщо как имаш тази увереност да се провъзгласиш за тази толкова отговорна и сериозна работа? А завършено образование, не тези европейски сертификати, където ги изкарват за месец, а сериозно и стойностно нещо, като изкарана академия или бакалавърска или магистърска степен. Да, това не е фактор, но пак е нещо. Моето мнение е, че треньора започва да се оформя още преди да се е замислил, че иска да стане такъв и да го превърне в своя професия. Когато си изчел една камара литература, слушал видеа, подкасти, треньори, каквото и да е, всякаква информация, просто за себе си. Пробвал си всякакви неща, доказани методи и принципи. Както в тренировката, така и в храненето и възстановяването. Ориентиран си кое работи и кое не. Инструктора не е минал през това. Той просто е решил, че ще стане такъв. Просто знае кой уред за какво е. Има някакво понятие от техниката на изпълнение, пак казвам, някакво понятие. Принципно, техниката на изпълнение на движенията е не толкова просто нещо. Особено при многоставните движения с свободна тежест и не само. Но няма да задълбавам там в момента. Има някаква бегла представа от хранене, но много бегла. Персоналният треньор трябва и най-вероятно борави с брутално обширна информация относно хранене, тренировки, възстановяване, суплементиране. Запознат е с биомеханиката на човешкото тяло и физиологията на силовите натоварвания. За тези, които изброих, са написани книги и има тонове литература. В това видео няма да задълбаваме във всяко едно от тях. Не мисля, че инструктора владее тази информация. Да, дори да си треньор, според мен не знаеш всичко до последната точка на Изус. Но си и би трябвало да си доста навътре с тази материя. Все пак човек се учи постоянно и докато е жив. Може би всеки иска да се нарече и провъзгласи за треньор. Може би титлата инструктор не звучи толкова престижно, както другата. Може би титлата треньор ще му донесе по-голяма финансова изгода. Освен всичко свързано с спорта, треньора играе важна роля и в живота на всеки един негов клиент. Той започва с времето да му влияе на навиците, на изборите, на ежедневието. Много е спорно тук дали треньора трябва да вземе функцията на психолог. И да, и не. Може би до някъде, но дори да не искаш, той влиза в тази роля, за да успее да предразположи клиента си с цел процесът да е сравнително лек и до някъде забавен. Но треньорите не са аниматори на деца. Те не са длъжни да ви забавляват както си го представяте, да падате от смея кога сте заедно, а дори когато комуникирате от разстояние. Да, той ще се постарае да държи комуникацията свежа, но все пак инструктора няма този усет и като цяло не се замисля в дълбочина. Той просто стои в залата и ако влезе някой случайно, който не е виждал зала през живота си, може да го ориентира в обстановката, за да не прави глупости на своя глава. Но до там. Той не може и няма капацитета да вземе ролите на персонален треньор. Може и някой ден да ги развие, но това отнема много енергия, ресурс, време и воля. За мен, завършеният персонален треньор владее теорията, практиката и психологията. За въпроси и работа с мен се свържете чрез посочените контакти в описанието. Очаквам те!